ПВЦ врати и прозорци Саламандър. Качество на живот от Германия. Търсете в България от лицензирани производители на прозорци и врати. Новите LED лампи Vivalux. Още по-мощни, още по-ефективни. LED осветление от Vivalux. Бъдещето на земеделската техника вече е тук. Ексклузивни премиери на New Holland от Итарагри България. Заповядайте на Бата Агро, Стара Загора от 8 до 12 март. Световният рекордьор в жътвата CR10-9 и T7 HD ви очакват. Не пропускайте най-добрите цени с новата промоционална програма на Итарагри България. Официален возител на New Holland, Грегуар Бесон, Гинзе и Агроджет. Бата Агро, сектор 17. Идваш ли? Не оставяй страстта да чака. В България е най-новата апаратна терапия за всички степени на сексуални нарушения. В медицински център LaserMed. Запиши час на 02 4 760 760. Иновация и компетентност. LaserMed. 024 760 760. Джоберлинг. Заедно да направим нашите домове по-красиви. Джоберлинг. Прозорци за поколения. Джоберлинг. Белинген. Кои са най-добрите лекари в София? Допълнената лекарска лига вече е факт на сайта bestdoctors.bg. За да превърнем нещо полезно в традиция, 4 години по-късно реализирахме второто издание на анкетата. Актуализирахме информацията, включихме повече болници и специалности. Вижте имената на най-добрите лекари в София и четете за проекта на сайта bestdoctors.bg. Слушайте Дарик всеки петък от 15 часа. Лекари избраха лекари, за да откроят най-добрите. Проектът се реализира с помощта на новия Hyundai i20, удостоен с наградата Златен волан на Autobild за 2015 година. Hyundai. Ново мислене, нови възможности.
те са позволи да сканираме въздушно. Така вместо да пълним папки с документи и да ги използваме загубата им. Ако сме в движение, просто ги сканираме и запазваме файла на си телефон или директно в фотока. Може да го слагаме и по имейл и мигновено да го споделим с много хора добре. Освен, че предлага уникална ниска себестойност на печат, серията Infinity Plus на Brother е снабдена с всички необходими функционалности за ефективна и удобна работа с хартиени документи. Тук е време и за въпроса ми, който ще донесе много подаръци на един от вас с първи право печение. А именно, въпросът тази сутрин е 02984-983 телефон. Как се казва приложението на Brother за печат и сканиране на мобилни устройства? Айде да видя дали сте слушали внимателно. Как се казва приложението на Brother за печат и сканиране от мобилни устройства? Имаме ли слушател добро? Окей. Ами, Brother iPrinter Scan. Как се казвате вие? Николай Харалампиев от София. Николай Харалампиев от София. Николай, благодаря ви. Благодаря ви. Останете с нас да разберете дали печелите, дали това е верният отговор. Да чуем още слушатели. Ало. Ало, здравейте. Здравейте. Как се казва приложението на Brother? Brother iPrint and Scan. Brother iPrint and Scan. Да. Това е верният отговор. За съжаление, първият наш слушател не беше чул внимателно, но iPrint and Scan е точно именно. Как се казвате вие? Асено се казвам. Асен, откъде беше ти? От София. Ти не си ли с втора награда? Благодаря. Ама успя ли да си я вземеш? Не, днес се надявам да мина. Днес ще вземеш две, ще видиш. Благодаря много. Да. Асене, това е положението. Бърза реакция от теб. За съжаление, Николай не можа да каже правилно. Положението, ами добре, успех ти желая, Асене. Благодаря много. Благодаря на доктор Йоши Кумата. Да, естествено ще предам на Райчев няма. На Райчев продължител, най-големия така. Всички сме отследки. Той си на Рига сега в момента. Да, слушам го. Асене, участвай в играта на Петър, която цяло устройство на Брашка. Да, продължително благодаря. Така, както е така. Виж си си. Да, разчитам от това. Благодаря. Поздрави! Приятел. Хубав ден и така, уважаеми слушатели, утре очаквайте играта ни на Brother. За съжаление, Николай не успя да каже точното име на приложението, но Асен, който вчера спечели, успя да се получи iPrint and Scan, се казва приложение, което ви позволява мобилно абсолютно да печатате, да запазвате си и да сканирате мобилните си устройства. Важните за вас моменти. Така, след броени минути, сега след броени минути, търпенец с колегите Крушев и след това Никола Балов хубаво подарик. Очаквайте най-голяма изненада от него, както винаги между другото, с едно устройство, а и също с една игра, която той е организирал през блога си Nixonval.com. Ще изтегне и печеливши от тази игра, така че